И господа Гърбидош. Много ви благодаря. Благодаря ви, че сте уважили тази премиера. Значи, както добре знаете, аз не съм литературен критик, така че аз ще говоря по-скоро като читател. Аз познавах задочно Николай, познавах го от страниците на Икономедия, от изданието на Икономедия, където той години наред усърдно публикува своите, не би казал пътеписи, нека да ги наречем разкази. Когато Николай ме покани на първа среща, аз се съгласих, защото познавах някои от другите му книги. Аз му благодаря, защото Николай ме запозна с места. Да, аз наистина много пътувам, бил съм в много държави, продължавам да пътувам, но истината е, че за първи път аз преоткрих една позабравена или напълно непозната България, благодарение на страниците, на думите и на фотографиите, които включва тази книга. Николай беше така добър, за да ми я предостави преди тя да бъде публикувана. И така в моето пътешествие в Хималайте, което продължи сравнително кратко за мен, можеше и по-дълго, аз откривах едни непознати светове за мен, независимо, че често пътувах из Индия, но и откривах успоредно с това тези мистични места на България. Кое е важното за тази книга за мен като читател? Тази книга не е просто един пътепис, тя не е просто един пътеводител из места, които лично аз не познавам. Сигурно е доста срамно, но е факт. С някои от тези места аз се запознах за първи път благодарение на книгата. А за мен това е един роман, пълноценно разказан от герой фотографии и герой образи думи. Защото не казвам, че е лесно, но на мен няколко издателства са ми предлагали да разкажа местата, през които минавам. Все още не съм събрал смелостта, защото знам колко е трудно, когато имаш Animal Planet, когато имаш големите пътеводители, които те отвеждат по целия свят. Но да разкажеш за едни места, първо според мен много добре подбрани, и второ да създадеш образи, истории, да бръкнеш някъде дълбоко в подсъзнанието, но и в историята, е майсторство. Аз благодаря на Николай за това пътуване, защото в дългите мои пътувания по света разбрах, че човек трябва да тръгне на път, ако познава първо своите земи. Николай, аз ти признавам, за мой срам, че аз не познавах достатъчно добре нашите пътеки и нашите маршрути, някои от които са заредени с една особена мистична енергия. И понякога ние харчим много пари, за да отидем някъде далеч, където смятаме, че там е заредено с много повече енергия, с много повече мистика, с много повече образи, символи, традиции. А в същото време, с ужас установих, че всичко това го имаме тук, понякога на някакви си смешни километри, а всъщност аз не познавах тези места. Това, което ме впечатлява е, че когато разказваш и когато си вътре в местата, които посещаваш, е много важно за мен да има динамика. Динамика не само от редуване на картини природни обикновено, а динамика на вътрешно преживяване. Харесвам тази книга и тя не случайно сега за пореден път разбирам, че една от думите в заглавието е сънища. Сънищата не само според Фройд, не само според Юнг, но и според съвременните терапевти, са най-динамичните, най-живите места, които ни обитаваме. Защото те са като един авангарден филм. Те са накъсани, понякога по-често непоследователни, но при всички положения те отразяват нашите емоции. Ценността на тази книга за мен, и няма да говоря повече, е именно в това, че да разкажеш, ясно е, че той има таланта на разказвач, но да разказваш емоционално за едни, на пръв поглед, така наречени мъртви места, защото това са места заредени с много история, но повечето от тези места съществуват някакси каменено днес и сега. Да разкажеш за тях емоционално, да ги превърнеш в живи картини, е наистина въпрос на талант. Благодаря ти, Николай, че ти ме покани
да преживея твоите сънища така талантливо и на добър час на книгата.